Тишината е верен приятел. Винаги, когато е тихо в мен, аз съм щастлив и всички около мен се заразяват със щастие. Оказа се обаче, че ми трябваха години, за да почукам на собствената си врата. Трябваха ми години да се науча да бъда себе си. Разбрах. Това е най-трудната част от живота. И само който е преминал успешно, може да каже накрая. Аз живях. А края? Края ще дойде неизменно за мен и за всички нас. Това е най-сигурното нещо на този свят. И важното всъщност е не какво ще оставиш, а какво си преживял. Благодаря ти, читателю, че четеш този блог. Аз знам, че ти вече се усмихваш. Може би ти вече усещаш как света става по-тих за теб. Може би ти вече разбра колко е важна тишината. Нека се научим да живеем в медитация. Защото осъзнатият човек е недосегаем за проблемите на битието. Днес си остани вкъщи, приятелю. Днес бъди на гости на себе си.